гости, добре дошли в този прекрасен пролетен ден на нашия празник. Днешният спектакъл, който вие ще гледате, се нарича "Приказка за красотата на земята". Вашите деца се подготвят с много старание за този ден, така че моля, аплодирайте ги, подкрепяйте ги, защото те направят това за вас. Пожелавам ви приятни минути с малките артисти от ОДЗ 65 от трета Б група. Приятни мигове! Слушам всяко мнение, накрая взел добро решение.
своите каштурки. Не зная, тече без вода, очаква най-зла съдба. А кой ми може без вода? Ни жабите, ни водните черта.
Академите, защото чето.
Кой може да живее
Слънчо, как ще полетя? Без Слънчо тялото ми ще изпине. Животът ми го вредно ще достигне. А без Слънчо, въздух и вода не ще остане следа. Всичко хубаво и земя ще стане мъртво непотреба. Никой не може да скрие Слънцето в нас.
Това беше финалът и хепи ендът на нашето представление. Моля вашите аплодисменти за всички малки прекрасни момичета. Парите, папелки, пчелички, цветенца. А сега аплодисменти за всички момчета. Да благодарим на тези прекрасни деца. Детската градина винаги има и много хубави моменти. Когато приказките оживяват, денят става много светъл от тези хубави усмивки. Нощта е по-кратичка и е пълна с много изненади, но винаги са много приятни. Пожелавам на децата много здраве, много хубави емоции и все така да са хубави артисти, усмихнати, щастливи. Благодаря и на колектива, който подготви този спектакъл и наистина всичко да завършва с хепи енд. Пожелавам.